Здравейте! И ето, че е първият ден от ваканцията и предполагам повечето от вас сте заминали някъде на почивка с семействата си. И се забавлявате. Този клип няма да е като останалите клипове, които качвам. На този клип ще снимам как ям бомбони с различни вкусове. Част от тях са гадни, друга част са хубави. Надявам се. И това са правилата на играта. Тук пише всичките видове бомбони и цветовете от тях. Бомбоните са 8 цвята и от всеки цвят има по 2 вида. Розовият с шарени петна е миризливи чорапи или тути фрути. Светло-зеленият е прясно окосена трева или лайм. Белият с жълти петна е развалено яйце или пуканки с масло. Светло-синият е паста за зъби или синя боровинка. Оранжевият е повръщано или прасково. Кафявият е кучешка храна или шоколадов пудинг. Тъмнозеленият е супол или сочна круша. И последният, който е бял, е бебешки кърпи или кокос. И нека да преминем към изпитанието. И разбира се, аз съм с моя асистент. Въоръжили сме с вода и нека да започваме. Нека оставим предпазните мерки на страни. И втората кутия. И ще вземем бомбони с затворени очи и преди ги изядем, все пак ще отворим очите, за да видим какъв бомбон сме взели. Моя бяло с жълта, което е повръщ... Не. Дай пак. Моя е светло-син, което е паста за зъби или синя боровинка. Хубаво, аз взех оранжев. Което е повръщана или праскова. Неговото е повръщана или праскова, а моето е паста за зъби или синя боровинка. На 3. Едно. 2. 3. Паста за зъби. Паста за зъби трябва да е гадна. Трябва да е гадна, обаче тя е хубава. Казах, повръщано. Паста за зъби не е зле, между другото. Паста за зъби не беше особено зле, но повръщаното май се отържи доста зле на нашия асистент. И нека да преминем към втори рунд. Моето е бяло с жълти петна, което означава развалено яйце или пуканки с масло. А моето е синьо, което означава паста за зъби или синя боровинка, както предишното на 5. Добре, на 3. Да. Пуканки. Синя боровинка. Да се хуй. Много добре. За сега сме пробвали паста за зъби, пуканки с масло, повръщано и синя боровинка. Нека да преминем към рунд 3. Моето е розово. Моето е бяло с жълти... не само бяло, това е чисто бяло. Значи неговото е или бебешки кърпи или кокос, моето е миризливи чорапи или тути фрути. Здраве. Миризливи чорапи. Бебешки кърпи. Оказва се, че неговото е било развалено яйце, а моето беше миризливи чорапи. И нека да преминем към рунд 4. Дело ли е това? Моето е пак миризливи чорапи или тути фрути. А моето прилича на броколи. Твоето е супол или сочна круша. Окей? На 3, 2... тути фрути. Супол! И следва рунд 5. Добре. Чудно. Развалено яйце или пуканки с масло? Ти си. Добре. Бум. Бебешки кърпи или кокос? Окей, този път вече са бебешки кърпи или кокос. Кокос! Този кокос имаше вкус на кърпите, които си бърса газа. Може би бяха бебешките кърпи. Та, и аз съм убеден вече, че разваленото яйце е ужасно. И следва рунд 6. Добре. Късметлия.
И за мен е или лайм, или прясно косена трева, а за него е повършено или праскано. Не. Спомените. Прясно косена трева. Приятно. Странно всъщност. Кое? Повършено. Моето любимо. Понеже няма време да гадаем кое ще ни се пада с затворни очи, просто ще ги пробваме и ще гледаме, които не сме пробвали, за да може да ги пробваме, за да ви кажем какви са им вкусовете. И сега ще вземем кафява бомбон, което трябва да бъде кучешка храна или шоколадов пудинг. Добре. Добре. Кучешка храна. Шоколадов пудинг. И мисля, че пробвахме от почти всеки един вид. Ще му личам куче. Еми дъхни. О! Тъп, понеже вече пробвахме почти всички видове, а нямаме особено много време, защото трябва да обработя клипа и да го кача, за да може вие да го видите. Няма да пробваме всички видове, съвсем всички. Ще ви кажа, че мризливите чорапи са ужасни. Тути фрутито е хубаво. Прясно косената трева нямам против нея. Лайма не съм го пробвал. Разваленото яйце е ужасно. Пуканките с масло са си баш като пуканки с масло. Паста за зъби като паста за зъби, се едно се отишъл да я изядеш. Синята боровинка е хубава, поне той така каза. Повръщаното е ужасно. Прасковата не се падна на никой. Кучешката храна е ужасна. Шоколадовият пудинг е хубав. Супола е ужасен. Сочната круша не сме я пробвали. Бебешките кърпи очевидно и те са ужасни. И кога са така и не го пробвахме. Кофти! И това беше клипчето от нас. Надявам се ви е харесало. Ако имате някакви въпроси относно бомбоните или от каквото и да било, може да ме питате във Facebook или да напишете под коментарите на този клип. Към Facebook ми ще сложа линк долу в описанието. Може да се абонирате в Facebook профила ми или може да се абонирате за канала ми в YouTube. И може да кажете вие къде ще бъдете през почивните дни и какво смятате да правите с вашето семейство или вашите приятели. Благодаря ви от нас двамата с моя асистент. Чао! Чао!